Добро утро с БНТ 2, точно в 7 на 23 април. Днес от 7 до 9 ще ви покажем какви са предимствата и недостатъците на това да се движиш с колело в София. Ще разберете как може да поправите велосипеда си рано сутрин, ако спукате гума, например, и къде трябва и къде не трябва да се движите, ако сте с колело. В момента се намираме на кръстовището на булевард Димитър Петков и улица Цар Симеон. Тук чакаме Вече никого не чакаме. Делян и Симеон пристигаха точно на време. Искате ли да се дръпнем от шосето, защото това е едно от нещата, които не трябва да правим, когато сме с колело, май. Така. Ето тук мисля, че вече сме на безопасно място. Да. Ето такива ситуации, предполагам, са нещо редовно. Абсолютно винаги, да. Но този беше така внимателен водач и се държа толерантно с нас, така се казва. Откъде идвате? Идваме от вкъщи и отиваме за работа, като се движиме нормално по шосето. Кой квартал идваш ти? В Света Троица живея аз или в зона Б19. Симеон, ти откъде идваш? Квартал Фондови жилища. Колко време ти отнема да стигнеш до центъра? 10 на 15 минути. А на теб? Зависи. 10 на 15 минутки, максимум 20, ако спра някъде. Значи тук въобще елиминираме градския транспорт и автомобила като по-бърз начин на придвижване. Ами в пиковите часове с колелото е по-бързо, да, но ако човек има работа с автомобил, разбира се, трябва да си вземе автомобил. Но в ежедневието аз се движа предимно с колелото, тъй като е много удобно и съм свободен да си ходя където си искам общо взето. По кои булеварди най-често минаваш и там има ли условия за каране на велосипед? Движа се навсякъде, където общо взето избирам булеварди, където има повече пешеходни пътеки, като Стамболийски, защото там са по-внимателни хората и по-бавно карат. Но като цяло няма култура в София най-вече и в България, разбира се, да се пазят велосипедистите, както и пешеходци, както и цялостната култура на движение в България е много ниска и хората са невнимателни или просто не знам каква е причината, но не се пазят нито велосипедистите, нито пешеходците и възникват много такива форс-мажорни ситуации, които са опасни. Симеон, вие сте имали интересна случка, ако мога да кажа интересна, на Столичен булевард, даже ако не се лъжа, сте стигнал на местата на КАТ. Точно така. Извикахме КАТ. Маршрутка ми мина през колелото на 4-4 този месец. Точно преди да заминем за Сърбия с колела. И това колелце го взех назаем от мой приятел, за което много му благодаря. Може ли аз ще ви асистирам с колелото да покажем акта или фиш, всъщност, което са ви издали от КАТ? Да, това е протокол за ПТП. Издаден. Кажете ни точно какво се случи, вие откъде минавахте, какво направим? Карах в бус лентата, веднага след Раковска, като светна зелено. По бус лентата си продължавам, изпревариме маршрутката и на 20 см от бордюра директно ме прегази през колелото ми. Аз отскочих на бордюра и избяга. Чиска сме, че на вас нищо ви няма. Ами да, това е по-добре, че на мен нищо ми няма. Ето това е протоколчето от КАТ. Какво ви казаха от полицията? Всъщност, щом шофьора е избягал, как се процедира оттам насетне? Ами пращат му призовка. Добре, че имаш един добър човек с кола да проследи маршрутката, да запише номера. И вече КАТ си действа, вече върши работа. Всичко е наред. И надявам... Автомобилите има застраховка. Какво ще се случи с вашия велосипед? Аз доколкото знам, неговата застраховка на този, който е извършил ПТП-то и избягал, трябва да покрие щетите, нали, моите щети, дето са по моето колело. И... Надяваме се да имате нов велосипед. Ами той не беше ефтин този, дето минах през него. 2 години го изплащах. Тежко е да се кара по булевард Сливница с тия маршрутки. Велолейте не са ли спасение? Крепете го, за да се премести? Велолейте са спасение, когато ги има и когато са поддържани, но лично аз не използвам велолейта, която е създадена на надлеза новата алея, както и на Цар Борис III, тъй като нямам работа просто в тия региони, но виждам снимки, които ясно показват на Цар Борис III велолейта как е разбита и как тези шахти за кабелите са изронени.
търчат едни ужасяващи арматури от тях. Даже вчера видях къде карахме колела на Патриарх Евтимий, имаше един стълб, на който с времето от завързани табели и всякакви такива рекламни материали, нелегални или легални, са останали само едни стърчащи ръждиви телове, много страшни. Които са капан за велосипедистите. Които са капан за абсолютно всеки човек и всеки може да се нарани на тях и след всеки, това... който минава по тротуара. Разбира се, да, и... Значи ние с вас ще продължим малко по-нататък. Уважаеми зрители, бъдете с нас, защото ще се включим от едно доста близко място, което обаче съвсем отскоро е пригодено за велосипедисти, а на много места в София не е. Говоря именно за метростанциите. Дали можем да оставим вече колелата си там и да продължим спокойно с подземния транспорт. Ще видите в следващото ни пряко включване в 7:30. Бъдете с нас и тогава. А сега останете с нас, за да видите как изглежда София през нашите уеб камери. Добро утро с БНТ 2 в 7:30. От 15 минути седим на метростанция Константин Величков, изхода от към Димитър Петков и си говорим с нашите събеседници тази сутрин. Делян и Симеон, стигнахте преди нас от Цветната борса до тук. За колко минути? За по-малко от 20 секунди стигнахме. Ние обиколихме около 20 секунди. 20-30 секунди. Ние обиколихме около 5 минути, за да можем да избегнем затворените улици в квартала, така че вие си направете сметка дали ще изберете по-здравословния начин да карате колело. Тук сега обаче стигаме до момента, в който да речем, че искате да си оставите колелото на метростанцията, както в много западни страни, така се случва. Какво правите от тук нататък? Ами, на мен лично не ми се налагало да си изоставям колелото, понеже ми е скъпичко. Гледам винаги да е под наблюдение, защото веднъж ми се случи да ми изчезне така колело, буквално за секунди. Как за секунди, нали имате? Ето, вие самия сте екипиран, имате... Не, това е за вода, трябва да имате закопчалка. Ако може, Делян ще покаже една. Делян има една, обаче му е срязана, понеже са правили опит. Това е в момента бившата закопчалка, която в момента е бутафорна. Така да се каже, само за изгледа, че има. Иначе имам една реална, която се стремя да използвам в наложите такива при всеки случай, как да кажа, но не е много сигурна, тъй като с едни най-обикновени клещи се реже за секунди и колелото изчезва, ако не е непрекъснато под наблюдение. Дали не виждат тези клещи? Все пак едни клещи за метал не са никак малки. Има и по-малки модели, които се предлагат. Сега не знам точно каква е технологията, но са изключително лесни за късане и за рязане тези стоманени закопчалки. Като цяло трябва да се наблюдава в колелото и дори съм чувал, че ако се оставя често на дадено място, особено ако е по-скъп модел, абсолютно гарантирано е, че бъде откраднато. Ако да речем в продължение на 1-2 седмици се остава на едно и също място. Има си хора, които си следят, които правят такива неща. Пазара на крадни колелета явно се разраства. Как откраднаха вашето колело? Казахте за секунда. Ами, в Горубляне влизам да си купа вода, литър и половина. В момента, в който взимам водата, наблюдавам, че дръжката се вижда на колелото. Прибирам я в раницата и колелото го няма. Излизам навън, няма го никъде. Нито наляво, нито надясно, никъде. На вас не ви върви с велосипедите? Еми не върви. Катастрофи, кражби. А тук сега, ако речем, че искаме да тръгнем с метрото, къде бихте си закопчали колелото? Ами, първо ще си отида до вкъщи да го заключа в къщи и тогава вече да фана метрото. Делян, единственото място, кое е практично? Ако е наистина много наложително да го оставя, с 100% сигурност не би го оставил навънка. Би го сложил долу, където има инсталирана, така да се каже, велопаркинг, нещо като решетка, не знам точно как се нарича, където има място за 5 или 6 колела и там се надявам видеонаблюдението, което е инсталирано заради банкомата, както и полицая, който се намира там, се надявам да не са толкова смели крадците. Да не са толкова смели поне, да. На Запад практика ли е да се оставят колелата при метростанциите, защото там действително разстоянията са много по-големи, отколкото в нашата малка красива София? Абсолютно, сигурно. Така 100%, особено в западната част на Европа, има много велопаркинги, особено покрай метростанциите и там има видеонаблюдение, но не съм много запознат, но сигурно и там се краде, както и навсякъде.
Симеон ни каза, че пътуват често и дори извън граница. Запознат ли сте в другите държави извън нашите граници? Крадат ли се колелета чак толкова или ние сме просто изключение? Значи, доколкото знам, там си имат и пътен данък на колелата в другите държави. Всичко е наред. В Амстердам има велоалея от 1936 година, която е непокътната. Чистичка все още има. Докато тук нашите велоалеи за 2 години ги направиха и сега вече ги замазват, както става и с асфалта. В Сърбия, като пътувахме скоро, през границата с Трезимировци, като минахме, не е много добре пътя, но хората са внимателни там. Благодаря ви много. Оставяме ви да отивате на работа вече, защото разбрахме, че може и да не ви отнеме много време, но все пак ще трябва да се придвижите бавно и безопасно. Ние се отправяме към едно място, на което ще разберем какво да направим, ако рано сутрин спукаме гума. Момчета, приятен ден от екипа на БНТ 2. Вие бъдете с нас и в 8 часа, а сега останете, за да видите кои улици ще бъдат затворени в София днес. Добро утро с БНТ 2. Точно в 8 часа, както ви обещахме, сега ще получим полезни съвети за това как трябва да приведем не автомобила си, а велосипеда си след края на зимата и да го отзимим, както се казва. Намираме се на кръстовището на Екзарх Йосиф и княз Борис I. Тук ни чака Марио Радославов, който е механик. Добро утро с БНТ 2. Добро утро. С велосипед ли дойдохте първо да... Разбира се, да. Къде идвате? От Лозенец. Колко време ви отнема? Около 15 минути. По-бързо ли е с градския транспорт, отколкото с велосипед? Никакъв случай не. Така, сега директно към въпроса, защото има много важни неща, които трябва да разберем. Какви са първите стъпки, които трябва да предприемем след зимата? Колелото, ако е седяло дори на балкон, което е много често срещано, по софийските блокове можем да видим. Разбира се, да. Първо, най-вече гумите спадат винаги през зимата. Ако държите велосипеда на балкона, обичайно веригата е ръждясва, има нужда от смазка. Добре е да се проверят скоростите. Спирачките също са супер важно нещо. Ние тук виждаме един чисто нов автомобил, но как да разберем дали автомобил, боже господи, извинявайте вече, велосипед, как можем да разберем дали веригата има нужда от смазка? Като докоснете веригата, винаги се усеща, нали, не трябва да е суха по никакъв начин. То се чува, когато скоростите не превключват адекватно, веригата обичайно е суха. А трябва ли да дойдем при вас или можем да направим някои от тези ремонти сами? Това е елементарно нещо. Предлагат се в магазините специални велосипедни смазки. Сам човек може да си я нанесе без никакъв проблем. Как можем да проверим дали спирачките ни хващат добре и може ли зимата въобще и дългото неизползване на велосипеда да повлияе на тях? Разбира се, че може. Трябва да се качите на велосипеда и ако усетите, че не хващат добре, веднага трябва да се обърнете към някой сервис, за да отстраните този проблем. Това е, може би, най-важното в велосипеда. Това вече не можем да си го правим сами, така ли? Много относително, ако сте начинаещ колездач, надали. Какво трябва да имаме винаги по време на един преход, например, от единия край на София до другия в себе си? Ако карате дълго в града и не само из града, е добре да имате репарационен комплект за гуми, ако случайно се спука гумата, помпа, разбира се. Тези неща събират ли се в една такава чантичка? Разбира се, да, разбира се. Може ли да отворим да видим какво има тук? Да. Ето тук има велосипеден инструмент, който съдържа шестограми, гаечни ключета, щанги за гуми. Това е доста полезно. Репарационният комплект, за който говорихме. Това всъщност какво са? Той съдържа лепенки, лепило, щанги, така че да може да правите вътрешната гума. Колко пъти можем да лепим една гума? Доста пъти, стига да не е на едно и също място. 5-10 пъти не е проблем понякога. Колко време отнема сменянето на една гума? Можем ли да го направим така на тротуара? Разбира се, че може. 10 минути са достатъчни. На вас случвало ли ви се да спукате гума на място, където не можете да я поправите веднага? Да, в планината понякога се случва, ако нямате необходимите инструменти. Е неприятно. Сега искам да задам въпрос към господин Кузов. Вие сте дългогодишен велосипедист, доколкото разбрах. Почти цял живот.
Защо предпочитате, първо да ви попитам, велосипеда пред автомобила, който аз цяла сутрин споменавам? Има страшно много предимства. Първото, което дава добро настроение, защото си независим в града, където и да се предвижваш. Много по-бърз си. Много по-здравословно е човек да се движи с велосипед, отколкото с автомобил. Доставя добро настроение. Ако имаме, да речем, този велосипед, който показваме чисто нов, е ясно, че вероятно ще има по-малко повреди по него, обаче ако караме един велосипед, например 5-6 години, колко редовно трябва да го поддържаме? Велосипед е хубаво да отива при добър механик, оторизиран сервиз, защото има и такива, които не са оторизирани. Оторизиран сервиз, където може да се поддържа велосипеда. Ние препоръчваме да се ходи веднъж в месеца, когато времето е много лошо. Валят дъждове, тогава велосипеда повече се нуждае от профилактика. Ако не се ползва толкова често, 2 пъти в годината също е достатъчно. Всъщност в магазините се предлагат и много специализирани инструменти и смазочни материали, които човек може и сам да си поддържа велосипеда. Можем ли тогава да кажем, че и старите велосипеди, ако се поддържат добре, могат да се карат дълги години? Разбира се, аз винаги казвам, че един велосипед не може да бъде унищожен, т.е. винаги има резервни части за него. Ние правим абсолютно всякакви ремонти, профилактики, реставрираме, съживяваме стари велосипеди. Аз самия притежавам един велосипед от 1934 година, който си го ползвам. Много удобен да се кара в града. Благодаря ви много. Уважаеми зрители, вие останете с нас, защото ще ви покажем и една много интересна българо-холандска инициатива, която предстои на 26-ти, но това ще разберете малко повече подробности за него само в 8:30, когато с нас ще бъде една дама, която ще ни разкаже малко повече и за интересните веломаршрути из София. Бъдете с нас, а сега може да се информирате само в ефира на БНТ 2. Добро утро с БНТ 2 в 8:30. Вече се намираме на булевард Мария Луиза. Стигнахме до тук за няма и 15 минути. Движението в София все още не е натоварено и затова вероятно и нашият събеседник Михаела Райкова стигна на време за нашето пряко включване. Намираме се на една от най-новите велоалеи в София. Нека се разходим по нея. Тя тръгва от квартал Надежда и стига до Орлов мост. Какво е състоянието на тази велоалея? Вече обсъдихме и с предишните ни събеседници, че тази велоалея, вече казах, е една от най-новите, но това не личи по нищо, защото цялата е обсипана с кръпки. Но днес сме тук да си говорим за един малко по-хубав повод. Аз ще вървя през цялото време извън велоалеята, защото съм без велосипед. И е хубаво повече столичани да знаят, че когато са без велосипед, нямат работа в велоалеята. И сега вече с госпожица или госпожа Райкова, госпожица, да ни разкажете какво ще се случи в петък, на 26 април. В петък ще правим за първи път в София оранжев велотур. Идеята на инициативата е да обединим българо-холандските точки в града на София и да маркираме маршрутна карта след това. Събитието ще е предвождано от посланник на Кралство Нидерландия Карел Варк Кестерен. За сега още 2 посланници са потвърдили присъствието си, но очакваме още доста да се включат. Идеята е, също така сме поканили и кмета на София, заместник кмета по транспорта, главния архитект, защото това са хора, които с добрия си пример на колело могат да повлияят цялостно на хората в града, за това, че колелото е удобен и възможен начин за придвижване. Холандска инициатива, защото Холандия е една от държавите с най-добра велосипедна култура. Успя ли тя да се наложи и в София, до някаква степен поне? Налага се. Това е процес, който е дълъг и в работата си в Сдружение Велоеволюция аз виждам все повече хора, които карат колело. Виждам все повече велоалеи, които се строят. Тоест можем да отчетем, че вече има някакво разбиране за придвижването с велосипед като част от транспортната система на София. Определено има още много време да се развиваме. Не говорим за стигане до Холандия, до примера на Холандия.
Как ще ги стигнем, ще видим. На 26-ти откъде ще се мине, какво ще се случи, всеки ли може да се включи в тази инициатива? Абсолютно всеки е добре дошъл. Бих искал само да кажа, че няма да затваряме улици, ще караме по правилата за движение. Ако бъдем голяма група, 20-200 човека, също ще съобразяваме с тези правила. Ще стартираме от посолство на Кралство Холандия в 3:30 и ще завършим на градинката на Кристал в 5 часа, където ще има томбола, в която участниците могат да получат награда велосипед оранжев. И също така ще има една изложба на новото тракийско злато и разни други малки инициативи, с които ще приключим. Всеки може да се включи, добре дошъл е. Маршрутът още няма да го разказвам, тъй като ще бъде изненада. Ще спираме на различни, как да ги нареча, места, в които ще има холандски изненади. Цяла сутрин си говорим с момчета велосипедисти и мъже. Вие сте първата дама в ефира ни и това определено се личи и по вашия велосипед. Така ли трябва да изглежда един дамски велосипед в града? Изключително удобно е да имаш кошница, винаги можеш да си сложиш. Аз в момента съм в страница, защото нося лаптоп, но ако съм с дамска чанта, я слагам в кошницата. Лятото карам предимно с пола, което ми го позволява рамката на колелото. Градския велосипед е много хубаво нещо, защото си изправен. Освен това си видим на пътя, така че те виждат от по-далеч, тъй като караш изправен. Много предимства има, определено. Кошницата не пречи ли на светлините? Ами да, пречи. Аз още не съм измислила къде да си сложа фарчето, затова и карам с челник, но по принцип вече има доста решения по магазините, така че можеш да сложиш навсякъде и предна и задна светлина. Зрителите ни, които са били с нас от началото на нашето предаване, вече знаят, че в София определено не е най-сигурното място да си оставиш колелото навън. Вие как стосявате вашето? Ами аз ползвам Ускоба, за съжаление не е в мене в момента, за да я покажа. Това е едно от най-сигурните заключвания. Няма 100% заключване, затова моето решение е да карам стар градски велосипед, който се надявам да не предизвиква погледите на хората. Недоброжелатели. Да. Така, ние с вас продължаваме. Запътили сме се, както виждате, по велоалеята към Лъвов мост. Бъдете с нас минути преди 9. Там ще си говорим малко повече за трафика и за движението с велосипед и София. Бъдете с нас. Тези от вас, които искат да ни споделят нещо, могат да го направят на нашия ефирен телефон 02 814 24 74. Ако искате да ни разкажете дали във вашия квартал има или няма велоалея, или дали сте недоволни от това, че не можете да стигате с колело на работа, защото няма откъде да минавате, ние сме на среща, ще отговорим и ще потърсим решение на вашите проблеми. Бъдете с нас и минути преди 9, ние тръгваме натам. Добро утро с БНТ 2, минути преди 9. Днес си говорим с Михаела Райкова за това как се придвижва в центъра една дама с велосипед. До тук стига велоалеята. Оттам нататък какво правим? За съжаление велоалеята ме качва от тук на тротуара, пък по принцип по закон ние нямаме право да караме на тротуара, така че от тук по правилата за движение на пътя, заедно с колите, подавам сигнал винаги, когато трябва да завивам на някъде, старая се шофьорите да ме виждат, да са ми предвидими действията и общо взето безаварийно се придвижвам навсякъде. Успешен и безавариен ден от екипа на БНТ 2 и ще се видим 100% на 26-ти на българо-холандското каране на колело из София. Всичко хубаво. А уважаеми зрители, докато с Михаела се разхождахме по велоалеята, видяхме, че всъщност проблемите на тази велоалея по някакъв начин се отстраняват. Госпожа Николова е тук със своите работници. Добър ден! Искам да ви задам един въпрос. В момента продължава реконструкцията на велоалеята. Докъде сте стигнали? Остават ни още една седмица да довършим цялата велоалея. Защо няма и половин година след пускането и в експлоатация се стигна до тази реконструкция? Защото се стигна до тази реконструкция, тъй като първо е нова технология, второ имаше много къси срокове, ние ги работихме през нощта. Трето, има места, където виждаме ги на светло, вече където има локови, обратни наклони. Тези неща ние сега ги изправяме и ще предадем... Гаранцията на велоалеята е 5 години. А след тези 5 години тези фуги няма ли да се отворят пак? Може и лати да видите. Искам да отидем до мястото, където казвате, че сте реконструирали там, където се е събирала вода. Ето е водата, която се събира и ние в момента надигаме, за да може тази вода, тъй като няма къде да изтече
тя се събира направо тук и подлизва отдолу. Децата от страни, които въпреки че вече са правени веднъж, справят се довършено, не е довършено. Това още ще се дига още малко, ще се надига, за да не пука. Надявам се да не ме съдите, че разрушавам велоалеята, обаче не. това нещо вече е правено веднъж. Не е довършено, защото трябва да е на още един път да го сложим. Иначе, на няколко пласта го слагаме, иначе ще пропука. Вижте сега колко е гладко. Но то вече се е пропукало. Не е пропукало, вижте, има ли? Щом ги има в края, ще ги има и в среда. Не е довършено така, това ще го попълним с материал, тези дупки ще ги попълним. Благодаря ви, госпожо. Сега надигаме тук, още малко, виждате, че още малко има падина. Още веднъж ще го шпакловаме, за да може да излезе цялата вода на асфалта. Това всичкото беше дупка тук. Госпожо Николова, ние несъмнено ще следим как ще изглежда велоалеята. Извикам специално до края на месеца за Велик ден да видите новата велоалея. И след 2 години ще дойдем пак, въпреки че... До година пак ще ви извикам. Надявам се заради това, че не се е пропукала. Не само, че няма да се пропука. Искам сега тук колелетата, където са преминавали. Затова съм го сложила, за да мога да махна черните места на колелета. Сега ще лакираме отгоре, за да стане всичко еднакво. От спирачките са станали черните ленти са най-малкият проблем на тази велоалея. Черни ленти да имаме. Благодаря ви много, уважаеми зрители. Ние ще следим какво се случва не само на тази велоалея, а и на всичките. Аз да се отдръпна, защото още веднъж да напомня, че там, където има знаци за велосипедисти, нямат място пешеходците и съответно обратното. Надявам се в днешния ден да сме дали полезна информация не само за вече действащите велосипедисти, а и за тези, които тепърва възнамеряват да слезнат от автомобила и да се качат на колело, за да поне през топлите месеци от годината да могат да се движат здравословно из София и съответно да пазят околната среда. Така изглеждаше София на 23 април през нашата камера. Надявам се да сме ви били полезни. А сега може да останете с БНТ2 от 9 до 10. Ще видите интересни неща за това как да се отървете от стреса в градски условия, а и не само. Бъдете с нас и утре точно в 7. Николай Дограмаджиев ще ви покаже как се събужда София в сряда рано сутрин. Успешен ден от целия ни екип!